През 2013 година малкият кросовър модел Renault Captur замени ванът Renault Modius, а от тогава е продаден над 2 милиона пъти. През 2020 на пазара се появи второто му поколение, а автомобилите около мен са вече фейслифтът на тази втора генерация. Предлагам да го разгледаме по-внимателно. Да започне по традиция с предницата на новия Captur. И ако сега си припомним моделът Clio, бихме могли да кажем, че и тук французите отново са подходили доста радикално. Защото поне по отношение на визията при предницата не е останало кой знае какво от предшественика. Имаме издължена предна решетка, която преди бе чувствително по-тясна. Още по-интересно сега обаче, че тя е вече изцяло затворена, което си е доста нетипично за автомобил с двигател с вътрешно горене. Освен това, логото на Renault е в ретро изпълнение. Това също вече го има тук и забелязваме променена предна престилка. Като минем страни, виждаме по-ясно още нещо ново, а именно, че първоначалните C-образни предни светлини сега са вече история. За сметка на това, днес тук имаме общ елемент с LED техника, както и клиновидни дневни светлини под фаровете, познати ни в този вид вече от Scenic и Clio, като тук обаче светлиния подпис е малко по-различен. В профил доминира класическият фейслифт. Размерите са на значително променени, така например новият модел е с 12 мм по-дълъг, общо 4 м и 24, 1,80 м широк и 1,85 м висок. Всъщност всичко както си беше до сега. Интересни обаче тук са джантите. За малък компактен SUV с тези 19 сола, те са си доста внушителни, според мен. Стандартни са 17-соловите колела. Между другото, това са стоманени джанти. Струва ми се, че в момента те се радват на някакъв специфичен ренесанс. От предницата през страничния профил продължаваме към задницата на освежения Captur. Да започнем от задните светлини, които принципно са запазили C-образната си визия. Графиката, тези характерни странични линии, хоризонталните червени линии са си останали същите. Леко променени са броните отзад. Това всъщност е класическия похват при всеки фейслифт. Логото отзад, тук също, както и изписването на името на модела, поне в този конкретен случай са издържани в черен цвят. Това прави впечатление, защото преди Captur имаше все пак доста хром, докато тук той напълно липсва. Но това е направено съвсем съзнателно, хромът е просто изцяло пренебрегнат. Аз лично го намирам за много шик, защото не си падам особено по хром, но това си е въпрос на индивидуален вкус. Колата в съседство, например, разполага все още частично с хромирани елементи. И след като и без друго сме тук, да погледнем отново в багажника. Тук разполагаме общо, като това в случая е изцяло хибридния автомобил, с 348 до 480 литра за багаж, в зависимост от това как е позиционирана пейката на втория ред. А тя може да се плъзга напред и назад. А когато се прегъне цялата, тогава се побира до 1458 литра. Ако човек се реши от хибридното задвижване и си каже, например, че предпочита да си вземе Captur с конвенционален бензинов двигател, тогава багажникът предлага между 480 и 612 литра, а с прегънат втори ред 1598 литра обем в багажника. За автомобил с този размер това са стойности, които действително респектират, с което предлагам вече да скочим вътре в купето. А там става истински интересно. Ако сега се питате, хей, какво направи този човек сега? Ето така изглеждат нещата, когато издърпам пейката на втория ред изцяло напред, за да увелича обема на багажника. Признавам си, че ми е доста тясно сега, но няма никакъв проблем, защото трябва просто да върна пейката назад. В първоначалната й позиция, с което въпреки моя ръст от 190 см, вече се чувствам доста по-добре и комфортно. Седалката отпред съм настроил за моя ръст, както виждате, имам достатъчно пространство за краката. Над главата ми също има все още достатъчно въздух,
Макар че в случая човек не е желателно да расте на височина много повече от мен. Поне аз мисля така. Но всичко си е окей. На това място бихме могли да кажем нещо за материалите. Тази материя изглежда като кожа, но само изглежда така, защото не е кожа, а изкуствена материя. Действително в купето на Каптюр повече няма да се използва животинска кожа. Освен това в интериора са използвани класически текстил и рециклирани материали. При ниво на оборудване Esprit Alpin имаме това красиво оформление на тапицерията на седалки. Изглежда доста ефектно и стилно. Естествено, не бива да премълчаваме, че на борда си е останала и твърда пластмаса. Но пък да не забравяме, че тук говорим за компактен кросовър в сегмент B, където самите Renault позиционират модела, така че това вероятно е било неизбежно. Мен лично това не бих казал, че ме дразни, намирам го за напълно окей в подобен автомобил и най-вече за тази цена. Но нека сега да видим какво се случва отпред в новия Каптюр. Настаних се вече на първия ред и предлагам да започнем от най-едрия слон в стаята. Това е средната конзола, защото тук всичко е разработено и произведено почти наново. Естествено, този изправен на височина дисплей до голяма степен ни е познат, между другото вече винаги ще се монтира с размер от 10,4 инча и с версия номер 12 на системата Android Automotive. Какво означава това, ще разкажа след малко. При това искам обаче да се върнем към тази средна конзола, защото сега тя се предлага един вид висяща във въздуха, което преди беше привилегия само за Каптюр с автоматична предавателна кутия. Визуално това стои много интересно, а освен това предлага отдолу много място за поставка за индуктивно зареждане на смартфона, което е ново решение. Освен това тук намираме класически поставки за чаши, допълнителни възможности за поставяне на вещи и телефони, два USB порта и вече споменатия дисплей с инфотеймент системата от Android Automotive. Диагоналът, вече казах, е 10,4 инча и най-вече тук имаме много лежерно управление. Трябва задължително да го подчертая. Естествено, на борда имаме също Apple CarPlay, Android Auto, също цифрово радио, карти за навигацията, която сега ще ви издаде, например, че се намираме в град Кьон, близо до река Рейн. Всичко функционира много точно и прецизно и като цяло интериора в купето си е много шик. И като стигнахме до управление и командване, да споменем също така тези бутони на климатичната инсталация. Те също така са нови и преди, може би си спомняте, че бяха позиционирани половин етаж по-надолу и под формата на класически въртящи се контролери. Но да продължим сега с кокпита. Възможни са две опции. Базата е 7-инчов дигитален кокпит, а другият вариант е, както тук в нашия случай, максималното ниво на оборудване, 10-инчов дигитален кокпит. Прави доста приятно впечатление. Има чудесна видимост и добра визуализация. Обзорът навън не се препречва от нищо. Това, което за мен е малко жалко, че тук нямаме head-up дисплей, но признавам, че това си е мрънкане на високо ниво. Това ми е ясно, но би било симпатично, ако поне скоростта и ограниченията на скоростта, които постоянно се променят, да могат да се визуализират също директно върху в кавички пътното платно. Отпред по отношение на материалите мога да кажа, след като отзад вече споменах за твърдата пластмаса, тук естествено същия откриваме отново, но тук отгоре въобще пък няма такава. Всичко е с меки и приятни на допир покрития на места с текстилната пицерия. Тук отпред на мен действително много ми харесва подбора на материалите. А и погледнете сега към вратата, надявам се да се вижда и през камерата, този автомобил разполага дори с амбиентно осветление. Окей, то по-скоро е акцент, но както добре знаем, по-добре да го имаш, отколкото да ти трябва. А сега нека да се видим след малко отново отпред, за да поговорим и за двигателите.
За да бъдем по-изчерпателни, сме повдигнали предния капак и веднага стартираме с темата за моторизацията. Конкретно в Германия ще се предлагат 5 вида задвижване. Сред тях меки хибриди, един пълен хибрид, версия на газ и класически бензинов агрегат. Да започнем с стартовата версия. Това ще бъде 3-цилиндров бензинов мотор с 90 конски сили. Над него са позиционирани два меки хибрида с 140 и 160 конски сили, съответно с 4 цилиндъра. Върховата версия всъщност ще бъде този пълен хибрид, така както го виждате паркиран пред мен, с 145 конски сили системна мощност, а гамата ще се допълва от вариант на газ, конкретно дава дума за LPG или втечнен пропан-бутан, който стартира с 100 коня. На това място също да споменем, че нямаме амортисьори за предния капак, а хубави класически метални подпори под формата на елегантни пръчки. Но, както виждате, вършат чудесна работа, а пък и са далеч по-ефективни финансово. И така накрая ни оставят да осветим още две неща, а именно стартът на продажбите и цената. Освеженият Captur ще се предлага още от лятото на 2024, по-конкретно от месец юни. По отношение на цената, тя все още не е окончателно фиксирана, но тук ми подсказаха, че можем до някъде да се ориентираме по Renault Arkana. В момента в Германия този модел стана с 2600 евро по-изгоден, което обаче едновременно с това означава, че по отношение на Captur, който в момента в Германия все още се предлага за стартова цена от 3700 евро, в случай вероятно ще стане с около 2000 евро по-изгоден и ще се предлага на базова цена от някъде 21 000 евро. А това намирам за доста разумна цена за този SUV. А сега на това място ми остава единствено да ви благодаря за вниманието. Да кажа мерси, че изгледахте видеото, надявам се то, но и най-вече автомобила да са ви харесали. Споделете в коментарите как ви допада освеженият Captur. Както винаги, много ще се радвам да оставите лайк, а който не иска да пропуска нищо, най-добре е да се абонира за нашия канал. Така ще се видим много скоро отново. Чао!